И здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Супер Гейминг БГ и днес ще правим нещо по-различно от това да се биеме с зомбите и да търсим някакви ресурси. Значи това съм правил като хората и да ловим риба. Днес ще ви покажа новата си къща. Така да е, новата къща, която не съм довършил. Да, започнах да строя една нова къща. Унищожих старата, просто я запалих и тя каза рип пеперони. И сега ще съберем малко дърво, ще оправим всичко. Планирал съм как ще изглежда къщата. Ето тук, където е входа, ще прилича малко на къща на вилиджър. И след това вижте отгоре как ще изглежда. Хоп. Добре, нищо, провали с това. Така, и ето това е горе-долу. Ще трябва да оправя ето това. Горе-долу целият епизод, днешния епизод ще бъде горе-долу само строене на новата ни къща. Която не знам дали ще ви харесва толкова, защото на мен ми харесва, не знам за вас, но сега ще я видиме. Така, някои страни са готови вече, други не са, но къщата е гадно, че изисква много дърво, ама като ви казвам много, наистина изисква много дърво, просто доста дърво иска. Така, което аз сега някъде първите 5 минути от клипа ще събирам. И просто ще събирам дървото и ще пуснем къщата, да се надяваме до края на епизода. Също така бях снимал как почвам къщата и как запалих предишната къща, но нещо стана и клипа беше премахнат, в смисъл, не знам, качих го и след 5 минути видях в YouTube и видях, че клипа го нямаше. И се ядосах малко, понеже исках да видите как унищожавам тази къща, старата. Ето, помните къде и бяха основите. Тази овца ще убиеме. Не съм правил абсолютно нищо от края на предишния епизод. Единственото, което направих, беше да посада малко дървета, които бяха онова, което щупих в началото, и онова, дето беше в мината долу там. Сеща се. Така, сега ето тук всичко ще трябва да бъде в дъски, обаче как лагва, майко, как лагва, я шахте се малко. На колко render distance игра? Difficult easy render distance. Така вече, мисля, че няма да ми лагва чак толкова. Да, определено е по-добре. Не ми лагва чак толкова, колкото преди. Какво направих, така. Добре, от време на време има някакви лагчета, но те няма да са чак толкова досадни. Така, тук горе върху дъските ще има дърво така, необработено. И съответно после ще махна отвътре това обработено, защото ще бъде твърде малко пространството и няма да можеш да скачаш. Така, мисля, че е много по-яко. И това ще го махна и мисля, че ще стане готина мъничка къща отново, но не толкова мъничка, колкото предишната, понеже предишната беше направо прекалено мъничка. Просто това не е нормално да е чак толкова мъничка, смисъл.
Ясно, че аз обичам да са мънички къщите, обаче чак пък толкова. И така, сега ще спръкна на пауза и ще посъбера малко дърво, понеже дървото никога не е достатъчно. Иначе ето така ще изглежда горе къщата от страни. Покрив ще правя може би към 10 епизод, който ще е епизода след този. В смисъл, зависи. Да, след 10 епизод ще направя четвърти епизод на Бомбичов. Схващате, защото съм ръшнат и докато се максна, трябва да отнеме малко време, което време може би ще бъде около 2 дена. Не съм качвал 2 дена, защото бях болен. Отново съм болен. Още продължава този грип и ми беше много лошо. Ама как ти да е, кой го интересува моята болест, просто дайте да продължаваме с клипа. Сега ще спра на пауза и ще посъбера малко дърво. Добре, това беше много интересно. Това дърво, което тук почнах, осъзнах, че сраснато с това смисъл те са... Беше интересно това. Сега ще събера още 2 дървета и ще продължа с къщата, защото мисля, че тези 2 дървета, които сега събера, ще бъдат напълно достатъчни, за да довършим къщата. Просто надявам се да са достатъчни. И така. Вече не мога да спринтвам. Вау. Колко имам? 21 дърво необработено. Да, това е напълно достатъчно, за да довърша къщата. Зад кадър ще си внеса честове легла и всичко. И ще покажа какво ще стане. Така, сега ще направя колко? 15. Така да останат 15, 24, добре. Напълно достатъчни са ми, даже предостатъчни са ми, да. Не, всъщност, ще ми стигнат. Даже трябваше 2-3 да направя, защото сета. Така. Опа, ама това май няма стигне. Стигнеш, нали? Моля, айде. Танк. Да, бе, ще стигне. Колко още ми трябват? 4, 8. Не, 12. Не. Колко е? 8 по 3 е... колко беше? 24 май. 8 и 8, 16, да, 24. Ами... Да. Още 8, което значи около 3 дървета някъде. Които ще събера на паза, защото епизод ще стане много дълъг. Добре, хора, това е проблем. Проблем е, защото на 2 бутчета съм. Аз имам храна всъщност в мене, но другия по-голям проблем е, че става нощ. И уния гадове зомбита сега няма да ни позволят да си оправим къщата, като ще стане яка според мен. Добре, вече отново мога да спринтвам. Не ми пускай хънгър! Пелер, аз нещастен. Нищо не идва зад мен, добре. Идва. Дома е. Сега ще чакам да ми свърши хънгъра. И ябълка там има долу. Там долу има ябълка, мале. Умри, бе. Падни, умри, бе. Опа, чакай, яш. Чакай, спри, бе. Добре. Ще се редженнем. Крипа до къщата. Опа, това не е хубаво. В Always Gaming имаше един клип, който беше, когато снимах още без звук с едната програма. И в него, във втори епизод, ми гръмна крипър в къщата. Това беше отвратително, просто нямате си на идея колко отвратително беше. Досадният тъп, гаден, мръсен, шибан крипър гръмна и ми унищожи всичко. И не ми достигат фака, игра. Добре, имаме ги. Правиме го. Така.
и бум, бум. Добре, това мисля да бъде за този епизод. Надявам се да ви харесал. Ако е така, дайте един лайк. Аз бях Супер Гейминг БГ. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, отново казвам, дайте един лайк, защото забравих, че го казах това. Аз бях Супер Гейминг БГ. Можете да се абонирате за мен. Обърках си аутото и... да. Да. Чао. Ще стане ли? Така. Да, другия епизод ще ме видите с напълно готова къща, надявам се, защото ако не забравя, също знаете, аз ето това да го поправя. Араде! Гледай! Така. И тук е така. Добре. Аз бях Супер Гейминг БГ. Надявам се да ви хареса, ако е така, дайте един лайк, ако искате се абонирате за мен. Аз бях Супер Гейминг БГ и до скоро, чао!